Учителя Петър Дънов за семейството и женитбата. Извадки от словото на учителя. Мъж и жена, като се оженят, мислят, че Господ им е турил власт. Мъжът казва: Ти при майка си си живяла така, но сега в моята къща влизаш под нов закон. Аз съм малко сприхъв, честолюбив, лесно се докачам. Да се пазиш, защото ако ме обидиш, ще приложа този строг закон. Жената пък казва на мъжа си. Аз съм много чувствителна, деликатна. На работа не съм научена. Да не ме караш на тежка работа. Ако престъпиш този закон, работите веднага ще се изменят. Както виждате, всички хора си приготвят свои закони. Но какво става в края на краищата? Скарват се и двамата. Защо? Защото положението, което те са взели, е фалшиво в самите основи. Истинската добра женитба не е нещо, което е направено на земята. Три вида женит би има. Едни, които се извършват на небето, други на земята, а трети в Ада. Едни извършени от Бога, други от хората, а трети от дявола. Когато встъпите в брак, установен от Бога, той ще донесе любов, мир и радост в дома ви. Между мъжа и жената ще има съгласие винаги. Лоша дума няма да се чуе. Те ще прекарат блажен живот. Когато ви съединят хората, то ще бъде само да се усъвършенствате. Ще има между вас търкане, за да се изгладите, защото два остри камъка брашно не мелят. Тази женитба не е Божие творение, а човешко. Според вашия ум ще бъде и работата ви. Когато Господ прави една работа, като всемъдър, всичко добре нарежда. Когато хората уреждат нещо, ще го наредят до толкова, че все да има търкане, което е необходимо за самоусъвършенстването, за изглаждането на характера. Когато пък дяволът ви жени, тогава в къщи сигурно ще има раздор, разврат, всичко лошо. Във всеки дом, дето има такъв живот, женитбата е станала от дявола. Проче, дайте на всяко нещо неговото точно определение и не смесвайте Божите действия с човешките, нито пък с дяволските. Женитбата е благословено дело, но има три вида женитба. Едната наричаме търговско сдружение, другата – женитба на господар с слугиня, т.е. мъжът господар, а жената слугиня и обратното. И третата е съчетание, когато мъжът и жената живеят в любов и мъдрост, когато живеят един за друг, когато жената не само няма да каже на своя възлюбен горчива дума, но даже няма да отправи гневен поглед към него и при най-големи негови погрешки ще излива любов към своя другар. Сега се повдигна въпрос дали трябва да се жените или не. Душата в невидимия свят сама не може да живее. Там двама по двама живеят. Разбирате ли? Ще имате сродни души. Сродност ще има. По двама ще живеете. Сам човек не може да живее. Така е направил Господ света. Тук на Земята живеят две тела на едно място, в астралния свят живеят две сърца заедно, в умствения свят живеят два ума на едно място, в духовния свят живеят две души на едно място, а в Божествения свят живеят два духа в едно. И когато влезете в Бога, ставате единство. Сега, когато питате за себе си дали да се жените, вие имате предвид тялото. Делата женят хората днес. Съедини се едно тяло с друго и това го наричат женитба. Ако сте като онзи, който се оженил само за да яде и пие, вие сте нечисти. И ако друг не се жени от страх, и то е нечист. Въпросът за женитбата зависи единствено от условието дали е решено за двама души да се съединят и да изпълнят волята Божия на земята. Не е ли решено, тези души трябва да продължат да се учат сами. Днес и жената и мъжът са недоволни от положението си. Жената казва: Защо трябваше да се омъжа? Всеки ден една и съща работа чистене на къщата, готвене, миене на съдове. Защо не си мислила на времето? Когато тропаше на хорото, друго мислеше. Тогава беше готова да се оцениш, предложиш. Господарите, които искаха да те вземат за снаха, даваха големи обещания и ти вярваше на всичко. Щом влезе в клопката, работата се обърна другояче. За да предпазя момита от разочарование, казвам им да мислят. Преди години бях в Сливен. Един ден дойде при мен една млада мома, която ми разказваше, че се е влюбила в един момък и желая да се омъжи за него. И двамата минаваха за окултни ученици, той беше човек с философски ум. Обичаше да проповядва, да философства, но не и да работи. Разбираше от лозарство, от земеделие, но считаше този труд за тежък, не искаше да се изтощава. Тя беше практична, работна мума. Казах че не са един за друг. Не, три дни да живея с него, но той да бъде. Най-после се ожениха. Тя работеше, а той очакваше на готово. Родиха им се две момчета. Едното беше добро, а другото упорито, с опък характер. Сега като се яви при мене, тя беше вече болна, невръстеничка и съжаляваше, че не ме е послушала. Изнасям ви този пример, за да се получите от него. Вие искате да служите на Бога. Не е трудна работа, но не е и лесна. Трябва да знаете как да му служите. В Америка, в града Бостън, дъщерята на един богат търговец се влюбила в един младеж и били готови да се женят. Като практични хора, бащата на тази мома изпраща портрета на нейния възлюбен, както портрета на своята дъщеря, на един знаменит астролог. С молба да се произнесе, могат ли тия двама души да прекарат един добър живот? Астрологът веднага отговорил – по никой начин тези двама души не могат да се оженят. Тогава бащата повика дъщеря си и казва Аз изпратих портрета на твоя възлюбен до един знаменит астролог да се произнесе за него дали ще можете да карате един добър живот. Но той каза, че ако се ожените, той след две години ще те убие. Сега, ако ме слушаш, откажи се от твоя възлюбен. Аз нямам нищо против него, но въпросът е сериозен. Дъщерята казала на баща си, ще те послушам. Тогава връщат годежа, след това този момък се оженил за друга, но след две години четат вестниците, че той убил жена си. Сега мнози не искат да се оженят за някоя мома или за някой момък и считат за голямо нещастие, че не могат да се оженят. Аз вземам този пример като пример от живота. Съвременните хора мислят съвсем опаки върху много неща от живота. Онези хора, които трябва да влязат в брак, в съобщения да образуват един дом. Това нещо е предвидено от невидимия свят още преди хиляди години. Ако тази работа остане сега хората да я нареждат, тя е изгубена работа. Българите казват: Или се млад жени, или се млад калогири. Останали хората да те женят, тази работа е изгубена. Устарееш ли, дяволът ще те жени? Не, жени се тогава, когато Бог те жени, а не се жени тогава, когато хората те женят. Когато хората женят човека, тогава дяволът го жени. Аз разглеждам този въпрос по друг начин. Казвам, онази любов, която свързва хората в едно и ги поставя в положение да се разбират, да работят заедно. Това е Божествената любов. Любов, в която всеки е готов да направи за другия такива жертви, каквито е готов да направи за себе си. Това е истинската любов. Това е при Божествената любов. А при човешката любов всеки се жени за свои изгоди. Казвам, този ред и порядък за нещата е временен. Най-първо ние трябва да знаем, че сме изпратени на Земята да се научим да мислим. Първото нещо е човек да придобие правата мисъл, защото всичко друго, което човек ще придобие, се обославя от правата мисъл. Не че е лош животът, но без правата мисъл пътят по който вървим ще ни донесе ред нещастия. Сега някои има, като им приказваш за добрия човек, казват «Та светия няма да ставам». Аз сега разбирам, светия няма да ставаш. И казвам «Та какво искаш да станеш? Светия не искаш да станеш. Магари ли искаш да станеш?» Пък той разбира следното. Аз като стана светия, той има едно криво разбиране, няма да ям. Няма да пие винце, няма да се облича, с късани дрехи ще ходи. Тогава ти не разбираш светийството. Кокошки и ягнета няма да ядеш, но хубава храна ще ядеш. Никой не ти забранява да ядеш. После като светия ще срещнеш една жена. Казва, трябва да гледам на земята, да не греша. Ти ще я гледаш. Господ я създаде, ще й се усмихнеш, ще й се поклониш, ще поздравиш лошото не седи там. Лошото седи на друго място. Той сега мисли като е светия да не би да се изкуши. Как ще живее тогава? Да мислите, Моисей не беше ли един светия? Не беше ли женен? Авраам не беше ли светия? Не беше ли женен? Яков не беше ли светия? Не беше ли женен? Чудни сте вие. Новомодните християни не разсъждават така женените в рая, а не женените в ада. Сега да ви определя. Женените, които знаят как да обичат и как да мислят и как да прилагат истината и доброто, в рая са. А не женените, които не знаят как да прилагат любовта, разумността, истината и доброто, в ада са. Обратното сега. Женените, които не знаят как да прилагат, в ада са и двамата. А не жененият, който прилага, Небето е. Така седи въпросът. Ту е истината, нищо повече. Не е работа дали си женен или не. Ако си женен и прилагаш в рая си. Ако не си женен и мислиш, че като не си женен, светия си, много се лъжеш. Едно малко осветление по въпроса. Защото казвате, да се женим ли или да не се женим? Ако се жениш и мислиш да не прилагаш Божия закон, фада си. Ако се жениш и мислиш да прилагаш тия четири неща, тъй в рая си. В старо време са казвали да не се жени човек. По единствената причина, понеже какво ще се жениш за една грешна жена, която не изпълнява волята Божия? Защо ще се цапаш с нея? Защо ще се цапа една жена за един грешен мъж, който не върши волята Божия? Да се не жени тя, да се жени тогава, когато ще намери един, който ще изпълнява волята Божия. Ако не, така да седи. То е единение вътрешно. Аз не говоря за онези неща, които стават в плътта. Плътският живот е един обикновен живот, временен живот. Аз говоря сега за живота на духа. Ако ти не изпълняваш, ако не живееш така, да не мислите сега, че в едно ново учение трябва да се ограничавате че свободни трябва да бъдем всички. Всяко нещо, което разединява душата ти, всяко нещо, което внася смъртта в душата ти, не е от Бога. Нищо повече. Той, което те смущава, то е нещо човешко. Онова, което внася мир в душата ти, което внася светлина в душата ти и което внася онези хубавите чувства, той, което те освобождава и той, което отваря сърцето ти, то е от Бога. Сега като питам някого защо се оженил, що ме нещастен, мнозина вадят заключението, че съм против женитбата. В моето съзнание въпросът за женитбата е поставен другояче. Казвам, никога не се жени без любов. Никога не раждай деца без любов. Ако нямаш любов, не се жени. Женитбата е божествен институт, божествена служба. Ако се ожениш без любов, ще дойде божествената комисия да те изпита и ще каже: Понеже не си женен по любов, трябва да се разведеш. Не трябва ли да се женим? Ако любиш, ожени се. Колко пъти? Кога да се женя? Само един път. Не се позволява на човека да се жени по няколко пъти. Помнете, любовта позволява на човека само един път да се жени. Женили се няколко пъти, това е човешка работа, вън от любовта. Да се свържеш човека, това значи да се свържеш с душа излязла от Бога. Във всяко тяло живее една божествена душа. Как се отнасяш с тялото, това е твоя работа, но с божествената душа трябва да постъпваш добре. Казваш, не мога да обичам тая душа. Щом не обичаш, и тебе няма да обичат. Едно семейство, състоящо се от 6 члена, майка, баща и 4 деца, описват своите наблюдения по отношение закона на влиянието. Те са забелязали следното. Ако бащата е неразположен в понеделник, майката е неразположена във вторник, големият брат в сряда, голямата сестра в четвъртък, малкият брат в петък, малката сестра в събота. В неделя всички имат добро разположение – Цялото семейство е радостно. Дойде ли понеделник, дежурството започва от начало. Бащата се чуди какво да прави, за да избегне дежурството. Казва му, че щом забележи известно неразположение в себе си, да вземе раницата си и да отиде на екскурзия. Изобщо почувства ли човек някакво неразположение? Нека се заеме да работи, да впрегне енергията си. Законе, когато се обичат, хората предават настроенията и неразположенията си едни на други. В това отношение човек е предавател и възприемател на енергии. Когато между двама души съществува известно подобие, те взаимно си предават своите мисли и чувства. Каквото единят мисли, другият ще го възприеме. Каквото единят чувства и другият ще го чувства. Ако единият има лошо разположение, ще предаде разположението си на другия. Ако е добре разположен, ще предаде доброто си разположение на другия. Като знае това, човек трябва да търси причината на своето лошо разположение. Като намери причината на лошото разположение, той може да се освободи от него. Да се жени човек или да не се жени, това е път, определен от Бога. Следователно, като приема този път, човек трябва да пита онзи, който го е чертал, да тръгне ли в този път или да не тръгне. На някого Бог е определил да се жени, на някого не е определил. Какво виждаме в живота? Обикновено се женят тия хора, на които не е определено да се женят. Тия пък, на които е определено да се женят, не се женят. Малко хора правят това, което им е определено. В човека има едно естество, което обича да прави тъкмо това, което му е забранено. Ще се жени или няма да се жени. Важно е човек да върши волята Божия. Не върши ли волята Божия, той е осъден на страдания. Искаш ли да не страдаш, върши волята Божия. Когато един мъж и една жена се поставят във връзка да помогнат на възвишени души да дойдат на земята, този брак е естествен, божествен. Когато стават проводници да дойдат души, които не са напреднали, по-ниши, някой път хората стават условия светски души да се въплътят. То е неестествен брак. Не идват напреднали души. Мислите на бащата, който пиянства. Мислите ли, че един баща, който пиянства и една майка, която живее разпуснат живот, че чрез нея може да се родят възвишени души? Ако се оженят, ще се родят ненапреднали души. Първото нещо – да се създаде чистота, в мъже и жени трябва да има абсолютна чистота. Не външна на тялото, абсолютна чистота на мислите, абсолютна чистота на сърцето. Не е безразборно той да обича тази жена, да обича онази жена. За да се роди един гениален човек, не трябва да има между мъжа и жената никакво противоречие. Ако една мома се жени за един момък или ако един момък се жени за една мома, аз бих му казал как да я опита, ще може ли да живее с нея. Не като се ожени да пита, но момата без да знае момъкът да я заведе при някой болен човек. Като иде момата и болният започва да оздравява, да се подига, да се ожени за тази мома. После момъкът да заведе момата при някой сиромах човек и като влезе момата при сиромаха да започнат работите на този беден човек да се поправят, да заведе момата в някой дом, дето се карат хората. И като я заведе, ако настане мир, тази мома е добра. Но ако я заведе в един дом, дето има мир и оттам насетне започват да се карат, стават скандали или и де да някъде хората са оздравели и се разболяват, иде да при богатия и той усиромаше, той да се не жени за тази мома. Онези от вас, които не сте женени, може да го изпитате онези от вас, които сте женени за втория път, като дойдете на земята. И сега всички говорят, че майката трябва да ражда деца. Нека обикновените майки раждат деца. Нека раждат. Който има пари, нека строи къщи. А пък за вас, за бъдеще на новата култура, се изисква новораждане. Да знаете закона как вие сами да се самородите и да добиете любовта, която ще внесе безсмъртия на живота, ще ви направи свободни. По този начин ние ще имаме правилни отношения.